Днес ще си говорим за тихото напускане, какво представлява това явление и какви рискове крие то. Тихото напускане не означава да напуснете работата си, а означава да останете и да изпълнявате минималните си задължения, без да правите нищо повече от това, което се очаква от вас. Оказва се също, че тихото напускане не е ново явление. След мъничко ще влезем в още повече детайли. Преди това обаче, искам да благодаря на всички онези от вас, които вече се абонирахте за канала и на онези, които ми изпратихте въпроси, свързани с вашето развитие. А за всички онези от вас, които за пръв път попадате в канала, здравейте и добре дошли! Казвам се Михаела Георгиева и това, което правя, е да помагам на хората, които консултирам, да избират подходящите за тях кариерни посоки. А на ръководителите помагам да бъдат още по-добри лидери. Кариерен консултант съм, лектор, обучител, ментор, автор на съдържание в LinkedIn. Ако теми като кариерно развитие, лидерство, автентичност, правене с токсични хора, преодоляване на стреса на работното място, повишаване на увереността, ако всички тези теми са интересни за вас, харесайте това видео и се абонирайте за канала. Натиснете и камбанката, за да получавате известие всеки път, когато кача ново видео. Обратно към днешната тема. Тихите напускащи са средно 1-2 пети от общия брой на служителите в организациите. Откъде са тези данни? От проучване на McKinsey, което сочи, че повече от половината служители в организацията са неангажирани. Тихите напускащи обаче са най-неудовлетворените от всички. Това са служителите, които в рамките на предишното проучване, направено преди 3 години, са искали да сменят работодателя си, но не са го направили и са останали в същата организация. С охлаждането на пазара на труда, което се наблюдава в момента, броя на тихо напускащите започва да нараства. Тихото напускане от функционална гледна точка представлява това служителя да върши точно това, което се очаква от него по договор. Нищо повече. И срещу това той да получава очакваното от него възнаграждение. Терминът тихо напускане се появява за пръв път през 2022 година. Използва го кариерният коуч Брайан Крили, когато той обсъжда статия на Insider, в която се говори за онези служители, които се излежават на работното си място. По-късно същата година терминът става още по-популярен, благодарение на тиктокъра Зайд Кан, който отговаря на това изказване на кариерния коуч. И всъщност твърди, че тихото напускане не е излежаване на работното място, а е отговор на така наречената хъсъл култура. Отговор на служителите, които заявяват, че не искат да са непрекъснато на ръба на изтощението и на бърнаута и предпочитат да изпълняват минимума от своите задължения. Кан обяснява, че тихото напускане всъщност е отхвърляне на непрекъснатото бързане и на наложената култура на непрекъснати постижения. И че всъщност хората поставят здравословни граници и се опитват да върнат баланса си работа, личен живот. Сигурна съм, че ще се запитате, тихото напускане позитивно явление ли е? Или е мързъл на работното място? В различни проучвания на общественото мнение, които разгледах, хората са разделени на две. 50% от тях смятат, че тихото напускане всъщност е поставяне на здравословни граници, а другите 50% казват, че тихото напускане е проява на лоша работна етика и хората мързелуват на работното си място. 50 на 50. Интересен резултат. Ще ви споделя сега какви са моите наблюдения по темата. През последните години съм консултирала стотици хора, които са искали да направят кариерна промяна. Ето в кои случаи те са използвали така нареченото тихо напускане. Повечето от тях споделят, че са напускали тихо, когато вече са се чувствали претоварени на работното си място и не са искали да поемат повече ангажименти. Особено силно изразено е в случаите, когато те не стигат, че са се чувствали претоварени с работните си ангажименти, но не са се усещали и ценени за приноса си. Тоест хората са още по-склонни да напускат тихо, когато не получават признание от ръководителите си. Не познавам човек, който да иска да дава повече и повече от себе си, ако насреща не получава признание, благодарност и поощрение за добре свършената работа. Тихото напускане се среща и при хора, които вече обмислят кариерна промяна и са в процес на търсене и обмислене. И докато те преценят плюсовете и минусите на тази кариерна промяна, решават да правят само онова, което се очаква от тях. Абсолютния минимум от работните им ангажименти. В някои случаи тихото напускане е един от първите знаци за бърнаут.
Какво могат да направят компаниите, за да адресират тихото напускане? Разбира се, да инвестират в добър мениджмънт. Именно в ръцете на ръководителите отговорността да наблюдават хората си и да разпределят равномерно и справедливо работата между всички в екипа. Също така да следят за знаци за неангажираност и да водят непрекъснати разговори със своите служители. Ключът е именно в създаване на позитивна работна култура, такава в която хората могат да споделят и да предоставят обратна връзка и да казват какви са притесненията им, за да могат тези притеснения да бъдат адресирани на време, още преди те да започнат да обмислят стъпки за смяна на работното си място. Друго нещо, което ръководителите могат да направят, е да дават по-често признание за добре свършената работа. Поощренията могат да бъдат както финансови, така и нефинансови. Какво можете да направите вие, ако усетите, че тихо напускате настоящия си работодател? На първо място да осъзнаете, че ваша е отговорността за това как се чувствате на работното си място. И ако се чувствате неудовлетворени, да си зададете въпроса: натоварването ли е проблема или самото естество на работата? След като стигнете до самите причини за тихото напускане, можете да предприемете следните стъпки. Ако проблема е в прекаленото натоварване, което усещате, да предоговорите условията, при които работите и вашето натоварване с вашите ръководители. Както и да търсите други начини за постигане на баланс между работа и личен живот. Ако причината е цялостно неудовлетворение от работата и ако не виждате смисъл и не виждате приноса си от това, което правите, тук много често единственото решение е смяна на работата с такава, която отговаря на вашите нужди. А вие, случва ли ви се да бъдете сред тихо напускащите? Кога? Споделете в коментар. Гледайте и другото мое видео, в което говоря за това. Как да имате по-засилено усещане за смисъл на работното място. И до следващата седмица.